Как с група от не повече от 100 души може да се блокира двумилионен град? Описано ли е това в учебниците за цветни революции? Теория на хаоса през погледа на един психолог, психиатър от Държавна сигурност. В студиото е подполковник от резерва, доктор Илия Илиев. Здравейте! Здравейте! Като гледате това, какво се случва в София, смятате ли, че някои наистина са чели тези учебници? Ами, чели са ги тези, които ги инструктират как да действат. Да. Значи, ние виждаме вътре едни хора, които са производни и свързани с така наречените неправителствени организации. Неправителствените организации не са нищо друго. Говоря за големия процент от и 100% тия, които са свързани с Джордж Сорос. Това са едни подривни центрове за антинародна и антидържавна преди всичко дейност. И затова те от време на време ги мобилизират и тласкат нататък. Тъй като това заглъхна през последните 30 години, тъй като народа в общи линии се ограмоти. Българският народ е много окомуш народ, както викат съседите на юго-исток. И той много добре така се ориентира, нали, кой го лъжи, как го лъжи и какво го прави. И затова... А, не мисля, че много добре се ориентира. Ориентира се. В основната това е, си през маса... годините доста лъгам. Аз поне така съм забелязал. Те пак могат да го лъжат. А, да, да. По отношение на тези повтарящи се мероприятия, той схваща. Ага. На времето му са му трябвали, да кажем, едно 10 години да схване прокомунистическите мероприятия. И да. Той ги схваща. И накрая минава към една ирония, към една подигравка даже с властта, вицовете, знаете, всички тия неща. И вика ми, добре, сега, нали, вие може да ни лъжите, че ни плащате, а ние па ви лъжиме, че бачкаме и така. Да. Обаче къде е границата, когато протеста блокирал центъра на София, може и трябва да отстъпи, за да не настрои всички срещу себе си? Има ли такава граница и мислите ли, че вече е прехвърлена тази? Граница пресечена? Има. Граница има, но те не могат да спрат, защото са хора заплатени, хора инструктирани, хора, които са се ценили. Тези ядра, наречени НПО-та на Сорос, те са се ценили, те са си дали едни части под наем на там онзи, който плаща, грантъчи. Чакайте, дайте да ги разграничим. Тези в палатките, мислите ли, че са такива? Една част са такива. Една част. Повечето, според мен. А една част са тези, на които, както стана известно, там господин Бошков, той, он я плащат, нали, защото на тях не им харесва прокуратурата. Както казва Цветан Василев, прокуратурата е корена на злото. Значи махаме главния прокурор и корена изчезва. Същата работа е. А не беше ли Христо Иванов това да го казва? Не, не, това го казва в едно интервю. Цветан Василев, нали? Ето, корен на злото. Интересни паралели. Мен не прилича се едно Христо Иванов го е казал. Ами, на него му прилича. Той би могъл да каже, а ми се струва, че даже нещо подобно е казвал. Обаче, тук въпросът е в реалните цели. И затова се обаждат едни хора, които имаха и идейни някакви предпоставки да действат от 90-та година. Ето, Евгений Михайлов. И той каза, вие за какво се борите? Ние се борехме за една светла кауза. Да махнем един лош президент, да сложим хубавия. Вие какво защитавате? Викаме комуниста. Те искат да свалят лошия министър-председател и лошия главен прокурор. Това им е... Вървейки след юмрука на този, който е комуниста и така нататък. Нали? Ето това е, което казва един участник. Друг участник, Асен Генов. Той какво казва? Абе, това дете беше 2013-та, въобще не е сега, бе. Вие какви хора? Сен Генов, само да кажа, защото не е казано, че всички трябва да го знаят. Той беше част от протестна мрежа, който беше в 2013 година. А, така. Един бурен активист. Нали, да. Така? И аз заемах позиция и тогава, и сега една и съща. Нека да станат изборите, на които да се види кой да управлява и прочие. Но тези хора казват, които са участници преди, те казват, че тук има вече подмяна. Ние се борехме за истината, формулата, а вие се борите за лъжата. И затова, когато се появи лъжата, вие се борите за лъжата, трябва да се спре. Но ще спреш, ако от тебе зависи. А когато зависи от друг, ти продължаваш упорито, тъпо да караш по старата схема. В началото протестите, първо, че бяха много по-многолюдни, преди 20 и колко, и 3 дни, първо бяха много по-многолюдни, второ, имаше малко по-различен състав там, което даде повод тук в това студио Харалан Александров да каже, че това било протест хепанинг. Там били млади хора, образовани, получили образованието си в чужбина или все още учат там, които искат да не се съгласят с тази система и така нататък. Къде отидоха тези хора? Защото сега лицата на протеста
са хора като този пиара, бившия на Десислав Иванчев, който вчера заля една възрастна жена с бастун, да, с вода в лицето, марш от тук, някакви такива лафове, обидите няма да ги цитирам, защото не си струва. Георги Георгиев от Боец, аз ги споменах. Как става тази подмяна на хората? Къде отидоха тези младите, образованите или учещи хора, които искат да сменят системата, да станат по-добра, да не бъде корумпирана? А па в крайна сметка пак същите, нали, тези, дето се разхождат от пожълтите павета вече колко години там? Тук отидаме до вашия точен въпрос. Къде е границата? Границата 2013-та беше, когато се появиха вовозелещите и уния наистина възмутени, почти 20 000 души, възмутени от този нагъл начин да сложиш господин Пеевски за шеф на ДАНС. И те тръгнаха много сериозни хора, истински искрено възмутени. И когато дойдеха другите с вовозелите, те разбраха, че ги лъжат и се дръпнаха. Сега имаме подобна ситуация, различна в този смисъл, че имаме една акция на БСП да обяви за пети път вот на недоверие. И градската организация, то ако прочетем какво казват различните хора там, то се вижда. Дайте вота изобщо не ги възпали хората, според мен, навън, защото те бяха 100 човека. Но имаше и хора, които бяха от БСП. Имаше и други разумни хора, които като видяха дивотията и безсмислието на това, което се прави. Защото аз питах, между другото, миналата седмица в коментара си, кои си тръгнаха от протест, платените, безплатните или отвратените? Как бихте отговорили ви? Значи твърдо безплатните и добавям само и една част, идейно мотивирани, тези, които са си БСП и това е. Но те се дръпнаха и останаха ето тези, които имат различни мотиви. Кържилов. Той също е подведен там във връзка с Еди Кояс и госпожа Иванчева. Два пъти съдена. Той е от тая категория. Две присъди, не два пъти съдена. На две инстанции. Е добре, да. Така да го наречем. На две инстанции. Да. Нали така? 20, после 8 години и така. Нали? Но ето човека също е причастен към това. Той е пиар. И виждате, пиарите са там. Има и още един такъв пиар, който господин Борисов не му е отказал 3 милиона и половина да му даде възнаграждение и той, нали, сега работи срещу него мотивиран. Да, това е. Това са мотиви. Все са пак слух, нали, да не бъдем пък и ние ретранслатори. А той го казва, аз цитирам Борисов. Не си говоря алабал. Нали? Той казва, той ми иска 3 милиона и половина, аз не го дадох. Така казва, значи, наистина. Така. Значи, тук имаме и друг вид мотивация, за която имаме и още една следа, която е неопровержима. Нали? Неопровержима следа. Аз дадох едни тук 15 и просто хиляди лева. Нали? И там има, ми съдейства един депутат, едни други хора, да платиме там на тия хора да действат. Значи има и такива платени. Аз не казвам, че те са всичките. Но че една част са заинтересованите, които да свалят главния прокурор, нали, да свалят правителството, защото то не се е издължило, така да се каже. Аз си плащах, викаше 67 милиона, па вие сега тук ще ме гоните. Те не са се издължили. И затова сега ще работя срещу вас. Ето още едни платени хора, за които очевидно, че са платени. Очевидно, че са заинтересовани. Не от правителството въобще, а от правителството, което работи срещу тях. Добре, и такива хора каква алтернатива могат да дадат на протест? Не дават управление. Те не дават никаква алтернатива. И това е, което срива протеста. За това са прави онези господа, които казват, ми ние 90-та, 2013-та, ние 97-ма, ние бяхме там в името на идея. Криви, прави, ние бяхме в името на идея. Вие не сте в името на идея, вие сте в името на интересите на отделни хора. Вие сте в името на това да не се допусне обичайния, законния начин, приетия начин в света, поне по формула е прият, да се избира и да се сменят правителства. И Румен, значи, Радев, как е в цялата конструкция тук? Какво се случи? Така че Румен Радев излезе напред с гордо вдигнат. Значи, преди да го изберат за президент, писах, ти си свързан с САЩ. Тебе те избират американци. Преди да го изберат. След това отново го повторих. Ето, виждаме, в щатите и се извършват определени операции, които подриват държавата.
Това е страшно, което става. Великата държава. Тези хора, които бяха коленичили, те го казаха, че руски. Това му харесва. Да не използвам пак лошата дума, че. Понеже БСП го били издигнали, руски човек бил. Не е верно. Не, не, заради един генерал специално беше посочен. При това го познавам. Значи, Решетников. Решетников е един много мъдър човек, между другото. Нали? Чували ли сте скоро? Какво казва? Не, не съм. Не знам какво казва, но той писа. Той писа. Ние предадохме нашите приятели, българите, черногорците и други такива. Ние ги предадохме. Става дума за предателство. Нали така? Но когато ти предаваш своите хора в една страна, идват ни други хора на други хора, които са противници ти, враговете ти. Това, какво беше? Трима човека, чета с предател. И за това, когато ти помагат да станеш такъв или инакъв, нали, ти трябва да действаш и да работиш в тази посока. И тогава размахваш юмрука. Има и лични мотиви. Има и лични мотиви. Няколко едни, според мен, некрасиви заяждания с госпожа президентчата, нали, за които тези хора явно са на не толкова ниво, че да пренебрегнат личните мотиви. И идва личния мотив, ами аз да си върна. Сега вие гърбаджиите да видите. Ма за жени ли е било цялата работа? Вие пък съвсем ми разбихте представата за защо демокрация за в България. За лична просто обида. Е за лична обида. Но много интересно, че отсреща се появи подкрепата от БСП с предишния, така да се каже, съпруг. И имаме бившия, нали, и сегашния. Е, тук така стана като латино сериал. Да, баджанаци, така да се каже. Така ли е сериал? Ами така излиза. Ето го, седи си човека Свиленски и размахва и той умръка. Не, сега, дайте да не замесваме. Ама така е. Ама така е. Той е, има съвсем ама друга. Ама сега ги няма, нали? Ето ви БСП кой как се изтегля и остават. Как? Ходиха на жълтите павета, Бузлуджа докараха на жълтите така, павета. И това беше. И въпреки, сега че протеста щеше, между другото, много грозна проява от протеста, които нападнаха и двете, и Корнелия Нинова и Даниела Дариткова. А, така. Изключително грозни прояви. Още една граница. Грам ирония го казвам. В контекста на вашия много точен въпрос. Още една граница. Кога трябва да се спре? Да, ама не могат. Защото като се изтеглят тия и вече не може. Ако ще избереме, както казват, цитирах едни противници, нали, от 90-та и 97-та и 2013-та, значи ние какво сега работиме за избранника на БСП, за БСП и какво правиме? Работиме за лъжата, казват те. Това е границата. Или спираш тука, или вече няма да България, няма ние сме значи, за една нов морал. Какъв нов морал? Господин Огнянов. Какъв нов морал? Това е същия той морал, като какъвто е преди 150-200 години. Значи след това беше, опитахме се да направим нещо ново, път то се оказа повече от същото. А то няма начин да не се окаже друго. Е, тук е мъдър българския народ. Той разбира, че каквото и да направи в тая ситуация, трябва външния фактор. Вижте, външния фактор 90-та година променя нещата. 97-ма външния фактор променя нещата. Ама стига, 2013-та. Моля, значи, ама това е истината. За 30 години не сме научили, че ние самите трябва да се оправим нашите проблеми да вътре в страната. Няма ресурс. Няма ресурс. Да се ако Съветския съюз е хегемона, той ти налага комунистическа партия. Ако се опиташ да няма комунистическа партия отгоре, ти налага репресии да върху. Дайте сега за цветните революции, като е блокирането на София, блокирането на основни транспортни точки. Какво пише в учебника след това? Каква е другата стъпка? Значи, ние правим всичко възможно, нарушавайки закони, газайки интереси, права на хора. Правим всичко възможно, за да подтикнем властта да ни бие. Нещо да направи, да запали палатки, да мине с танкове, ако може, или поне да каже, че ще минава с танкове, както беше 90-та, или полицията да ни набие. А тя ще направи каквото и заповяда властта. Но да направи така, че да подтикнем външния фактор да застане на наша страна. Да дойде господин Пардио, 2013 година, да влезе в окупиран и абсолютно незаконен университет, тъй коя си зала, нали така беше, да подкрепи тия, които седат отвънка крепители на едно закононарушение, даже система от закононарушения, и тогава да дойдат ни 13-14 посланника от Запад, да подкрепят протестиращите, и тогава естествено господин Орешарски вземе си подаде оставката. Те това чакат сега. Това е провокацията. Това е цялата работа. Значи да очакваме провокации в иначе летния месец август, защото парламентът излезе в ваканция и някак си емоцията се намали. Вие помните отлично колко време продължи това 2013 година? Колко една година време? И така. Какво е сега? Да. Това е едно нищо. И те седят и чакат сега. Ето госпожа... Ма ще изгорят, бе, господин Илиев.
Там е горещо на Орлов мост. Слънце пече. Да, обаче платено. Освен това си дайте си дал... да ни казваме всичките, че са платени, пък... Ами, добре, пак. Другото е, дал си си едни части под найем. И това върви. Никак. Иначе какво? Ама това, хората преживяват по този начин. Иначе за къде са? Те са лузери. Те не стават за никакво състезание. Как е, така? Има хора, които, както казах, тук господин Колев видял едно семейство с велосипеди по 3000 лева всеки. Да. Има и хора, които не са, плюс това път пъдъчите яйца, нали се пак... Те протестиращи ли са тия с 3000 лева? Те са зяпачи. Те са зяпачи. Минават, ами да, нали? Ма легни там на площада. Легни, заразвей, нали, червеното знаме. Защото с националния флаг е цинизъм. Да ходиш, да пречиш на хората да си живеят живота, българи хора, да сваляш незаконно властта и да размахваш българския трибагреник, това е цинизъм. За мен е така. Добре, благодаря за този разговор. Както се казва, единственото нещо, което е по-хубаво да има като повече, да няма толкова зяпачи, но да няма съвсем пак лапачи. Нали така? А срещу лапачите има друга техника, друга стратегия и тя изисква разпорежданията на политическата власт. За съжаление, да. Това е формулата. Добре, благодаря за този разговор. Продължаваме нататък. И аз благодаря. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването остава да видите как от СДС възприемат штурмоваците на бившите си партньори от реформаторския блок. Трябва ли кабинетът да подаде оставка, говори лидерът на СДС Румен Христов. Конституционният съд взе решение дали президентът може да бъде разследван. Какво пише между редовете? Професионален юридически прочит от бившия конституционен съдия професор Пламен Киров. Има ли опасност юридически казуси да се превърнат в политически? За отговорността на президента говори бившият член на правния съвет на държавния глава Борислав Цеков. Ще успее ли коалицията да завърши пълния си мандат? Денят на патриота през погледа на заместник-председателя на ВМРО Искрен Веселинов. Ще успее ли БСП да събори правителството? Могат ли социалистите да спечелят доверието на избирателите? Депутатът от БСП Красимир Янков. Правителството стартира мащабна социално-икономическа програма за милиарди. Ще намали ли това напрежението по улиците? Говори министърът на труда и социалната политика Деница Сачева.